бюлетините са приятна изненада за всички пътници, минаващи през терминал 2 на летище София. Те са изработени от деца от различни школи специално за Великден. Изложбата включва икони и хартиени пластики. Какво по-прекрасно и незабравимо впечатление за целия този поток от пътници, който виждате, когато стъпят за първи път на територията на страната ни, да видят само красота и много, много извиращ талант на децата. Изложбата е вълнуващо преживяване за всеки от нас, защото дарява от силната енергия на тези произведения, тогава, когато те са изработени от сръчните и малки ръце на децата. Мълчугани от столична детска градина пък се погрижиха за доброто настроение на пътуващите и гостите на столичното летище с детски песни. Не ми подари, не ми подари.